Горе, почините, виждаме, имаме български представителки. Да. Това е отново състава от град Перник. От тази година надеха много добре подготвени на шампионата на България. Си спечелиха квоти за европейско първенство. Това ще го попитам да обясним на зрителите, т.е. квотата за европейското тук се печели на републиканското първенство, нали? Точно така. Двама човека от категория отиват от държава. Обикновено това е републиканския шампион в категорията. И другите медалисти се определят от преборвания, кой ще е втория участник. Базата на днешния ден, това, което е минало до сега, как мислиш, добре ли се представя отбора на България? Съвпада ли с твоите очаквания? Напълно очаквано. Тази възраст, както казах, са 21 годишни до 21 години. Повечето участници за първи път участват и са по-малки. Добро е представянето за български отбор. Както виждате, в сумата всеки мога да надия всеки и може да чакаме медали в всички категории. Видяхте, че има голямо участие на състезатели от Украина, от Русия, Азербайджан. Да, понамачка се до Хиото. В Япония това нещо се прави от глина. Много твърда глина, която се посипва отгоре с пясък. Което помага много на съдиите. За всяка среща се минава и се поправя пясъка от всички вътре. И когато има докосване, много добре се вижда на пясъка дали е докоснал или не. Това е голяма помощ за да и тук това нещо не е така. Ето нашата представителка. А, вие представителка на България? Да, жребия тук е благосклонен към нашите. Предполагам, че се познават добре двете момичета. Да. Нека да видим. Това, че двете от България няма да им пече да се направят хубаво било. Може дори агресия, която беше не нужна според мен тук. Накрая. Който се наказва, както казах, грубо. Ето това вглутване, което направи, беше излишно. Явно лично на напрежението на състезателката. Явно е тук адреналина. Явно от адреналина. Адреналина, да, понякога. Сега две представителки на Русия. Интересен жребий. Тук може би участниците са 5 на брой в тази категория. Ще правят срещи всеки срещу всеки. Нека да видя това не е така. В момента не е пред мен.
графика да го видя, но мисля, че точно това се случва. По-малък брой участници, за да играе секс срещу секс. Да, да, да. Не в потоци да се. Точно така. И понякога, когато по-малко хора играеш, повече срещу, отколкото... Ако се приемам 6 или 7. Ако си в поток, да. Но така пък се вижда кой е най-добрия. Защото по другия начин не всеки среща всеки. Много пъти не чуваме съдни така казват. Аз хванах хубаво жреби. Поне всичко е ясно, играе с всеки и не мога да съдиш на никакъв жреби. Нашето момиче излиза също по Йокиния. А, може би тук представките са 5 на 2. Полякината е доста добра. Нашето момиче успее да... да е на 2. Със същия хъст, който игра също нашето момиче. Виждам, че просто така на хъста да... Полякината изглежда доста спокойна. Може би опитна, нали? Опитна е, да. Както казах, е опитна доста и... Вижда, че се бори много правилно. Спокойно... Хванава вътрешните от вършна страна в ръцете за хватна кола и изнеси. Може би нашата се опита да завърти в последния момент, но не успява по полякината на тази момент. Да, това се опита, но тя свали тази другата и да. И победи. Така да видим тук какво ще се случи. Палци е нещо вече. Беше изнесена по същия начин захват на клана от външна страна. Абсолютно е погрешно изправенето в сумото. Винаги имаш поведен. Трябва да виж само напред и да стоиш по-ниско. Сега ние трябва да се молим полякинята да загуби, нали? Предполагам. Ами... Както казах, тук нещата са много ясни, защото всеки ще играеш, всеки... Нашите момичета до сега имат само една победа върху другата нашата бълга, което не е много добре. Може би тук някъде ще се стане ясно кой ще вземе златна медал. Какво стана? По-рано ли започна или? Тръгна по-рано рускинята. Съдийката изобщо не забелязва това нещо. Но това веднага бе забелязвам следващия съдя, който посочи хикс, т.е. да се рестартира срещата, нали? Да. Просто рускинята тръгна много рано, без да има сигнал от съдята. Чести са случаите тук, така за това човек трябва да е подготвен винаги, състезателя трябва да е подготвен. Много от хората се опитват да тръгват по-рано. Виждате тук. Това сблъсък имаше. И полякината отново не отделя. Както казах, тя е доста опитна. Много спокойно се говори. Физически е здрава, висока. Се говори много правилно.
Таза на рускината беше много високо, тук беше наказан. Тук да видим, тук мисля, че нашето момиче може да се справи по-добре с тази рускина. Получи удар. Не издържах краката, за съжаление. Рускината за среща. Имаш ли представа колко категории има днешния ден до края на първия състезателен ден от Европейското първенство? Мисля, че има още две категории или се лъжа. Най-тежките не се играят мъжете. От жените също. Тук да видим тук. Трябва назад нашето момиче и беше наказано. Тук полекината ще вземе резервационно златния медал. Нека да видим нашите момичета. Медал. Първото място, както казах, ще бъде за полекината. Второто място за една от рускините. Две трети места. Сега гледам да много нашите мишки се взема. Ани директно добре какво ще стане. Успяхме да вземем медал в тази категория. Тук беше доста силни. Се оказаха. Двете рускини и полекинята. Може би това ще е финала. Тази категория. Направи пак своя захват по лекинята. Много красиво. Прехвали. Както казах, първоначално тя е... ...разбирационната победителка тук. Виждате колко много същи играха. Нашето момиче явно е отпаднало психически, защото
върви само назад. Да ви не безкрасни ли на нас да ви раша? Което е грешка в сумата. Ще е Унгария. Бързо пак направи унгарица. Видим своя противник. И го изхвърли от духиото. Опитни руски състезатели. Ще не успея да се справи с грузинския състезател. Малко, аз ще загубя, за съжаление. Имаше своите шансове. Грузинец е хвана плана и го изнесе. Положиха се горе, вече не е запред. Thank you.
гарата се Руснака. Така видим тази среща. Според мен Руснака ще я вземе. Гарата е доста опитен, състезава се доста добре. Така видим тук дали ще отмена това също опитен Руснака. Трябва да го победи. Не може да повярва Руснака, но това е факт. Чакваше може би да го хвърли от тук, но свали таза унгарца и възстанава. Миналата година европейството беше в Грузия, в Тбилиси. Виждате в момента как избърза грузиница. Удари. Шамар още преди да започне на срещата. Дали ще започне пак по същия начин. Захват грузинеца и го изведе на вън. Представете от свободната урба, може би. Грузинският състезател. Новаковски Якоб Поулен, Христов Димитър Булгария, близкото да дойл. Епа сумотоха настана в залата. Състезател, който загуби удари вратата с рук на излизане. Явно унгареца явно забеляза, че грузинец се стреби първи. И... български представител. Млад състезател, дебютант, нека да видим дали ще има успех. Христо Димитър Булгария.
нищо общо с предните вече, които бяха на часа. Така, с увеличението на възрастта и тренировките, сега ще стават по-атрактивни. По-опитни са състезателите, физически много по-силни са. Да, вече по-агресивни дори има голяма сила. Големи момчета, 100 кг. Още един наш представител. Дебютант ли е? Той ли е има опит в сумата? Дебютант е. Дебютант е. Той е един в момента унгарец, който не беше доволен от съдийското решение. Или ще изиграва още нещо. Можете да пожелавате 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 риските скамейки. Случват се понякога и такива неща. Виждате, че срещите минават бързо. Всичко ще бъде оправено, може би, от съдийската маса. Или може би пък са наказали унгарца за това си поведение, че се дисквалифицира. Чажна среща. Силно развит е този спорт в Монголия също. Не случайно двата бетия козуни, които са в Япония, са монголци. Там се провеждат турнири, на които който спечели взима много благодетелство. Малко стезават там. Много добре подготвени технически. Стезават за Русия. И са много удобни противници. Както ви малко видяхте. Тук унгарец, който беше ощетен. Нещо ми харесаха съдиите. Облеклото, да, намериха кърляв облеклото. В принцип, на вашето слага или на голо, тук
организаторите разрешиха да са с черни клинове и явно не са харесали каквото на нашето сега, но сега тази греша ще бъде поправена. Molnar Tamás and Boriana Tegela, please go to the dojo. Тя ги накараха да сложа клин в момента, така ли? Да, черен клин. Мисля, че това е един от полуфиналите. Или финал, ако скоро. Безвратно не дава унгарица. Ето тя на другия. Тук са много голям отбор. Поддържат се. Вигат голям шум в зала, когато се бори техния стезател. Неделя ще видим едни от най-тежките стезатели са грузинци. От 250 кг, мисля, че най-тежки от тях. The winner is Christoph Dimitar, Bulgaria. And now we end fight in this white category. First place, Molnar Tamás, Hungary. Second place, Boriana Tegela, Georgia. Third place, Christoph Dimitar, Bulgaria. And second place, Cyril Zapov, Erdem, Russia. И тежките категории жени, които предстоят, предполагам, няма да има по много участнички, както в последното. Нека да видим. След приключване на всички категории ще гледаме Open, нали? Open категорията, в която всеки може да вземе участие. Нека да видим, не знам графика какъв е. Дали ще има Open. Като Перник. Има опит в тези стезания. Се изправя също по лекиния, както казахме, тя също доста опитна. Да, но има успех тук. Както каза ти по лекиния, те са доста опитни и рутинирани целия отбор. Да, наистина. Успех да пожелаваме нещо обича. Бърз захват на правилна. И спечели тази среща. Браво, браво, нещо обича.
До 80 кг е тази категория. Естонци също имат представител в професионалното сумо в Япония, Баруто. Той също така подкрепя доста национален отбор на Естония. Представители, виждате тук колко елегантно рускинята взе срещата. Изчака естонката да се натисне в нея и я завъртява много елегантно. Изглежда много леко отстрани и много лесно. Всъщност тук се използва много сила, много бързина, голям усет. Виждате как е хвана. И полетя, буквално. Всичко е до много добър тайминг и много малко време, както казвате. Наистина, вижда се от срещите, че бързината е от голямо значение тук. Само с груба сила не става в сумата. Не, това е... Но да пожелаем късмет пак на нашата представителка. Първата среща добре се представи. Дано... Дано вземе и тази среща. Тя е от Перник, така ли? Да. Е от Перник взе участие за първи път в 2016 година в Полша. Европейство, ако не се лъжа. И от тогава е в Варсава. Тук отново ставаме свидетели на 5 човека категория. Всеки срещу всеки. Сега рускинята и нашата представа, като имат мисля, че по 2 победи. Или сега ще станат 2. Продължава с победния ход нашето момиче и да ето сега тази среща мога да кажа, че е финална. Успее тук да се пребори за тази среща, ще вземе златна медал. Не успее, за съжаление. Добърно за това направи. Нашето момиче хвана червената лента
и може би се заблуди от това. Най-вероятно нашето момиче ще вземе сребърен медал, което съвсем не е малко. Вече среща за третите места и бронзовите медали. Калякината най-вероятно ще стане, ще вземе един от тях. Някаква контузия на естонката в коляното, да се е превързала. Сребърен медал за нашите момиче, нека да я поздравим.